И какво става, хора, днес ще играем малко Skywars забравих как се казва, Hypixel. И да, ще разцъкаме малко. Само ще правим микрофон. Ще направим 2 пъти 3 писка. Мега игра. Иска да го пробвам, не съм го пробвал. После ще направим едно соло или едно ранкет. И ще видим какво ще правим. И за сега дайте да си вземем айтемите и да ги почваме. Охо. Хора, доста добре се издокарахме. Значи трябва да се така да си подресам малко инвентара. И хора, дайте ходим ги пръскаме. Така, дайте си правим лъка. Power 1, супер. Те сега трябва да си прави тей. Охо, хора. Unbreaking. Фак. Окей, някой. Ще питам, ми взема тек спита, но както и да. Така, дайте да си проти едно. Добре сме, хора. Няма и кирка, за да вземе диамантите, но нищо. И така, дай да се качаме. Да ги бием, защото май тим почнаха да се бият. Да, гледам, че са избили доста. Принципно Skywars съм го играл няколко пъти и не ми е толкова много простила, но разцъкам някой път. Много рядко цъкам, но пак цъкам някой път. Така. Леле, това как си го метнах положенката без да искам. Чига. Леле, хора, това ме убина. Сега. Хора, без да искам си метнах положенката. Охо, това хора трябва да го къртим. Охо, хора, взехме го този, направо ме бахме майка. Охо, стрелички искам да взем. Това ще ме пръсне, бе, хора. Пия си. Ох, па. Добре, пия си файр, като да го вземе това са без това изи. Изи, пизи, лемон. Те да се кае може. Тей. Дай си ги късаме. Ако те шибанивайте ми ги махаме или ходим ги бием, хора. Направих доста игрички, даже направих едната. Охо, хора! О, хора, направо вижте какво ги правя. Просто изи. Но нещо не може да ударя вече. Но както и да. Но пак не знам дали ще победим, не е сигурно. Майка ти. То ще ме килне, хора. Но ако му направим комбо, може да не умрем, но 100% ще умрем. Хора, умряхме, но нищо. Добре се справихме тази игра, но той все пак беше Full Diamond, можеше да го убиеме. Убихме един, поне се убих един. И да. Сега ще направим една врътка соло. Че това е много тъпичко, хора, че съм не казвам. Ето. Сега ще вземем, мисля да взема това. Най-добре, защото въобще не ми се енчантва, са няма ми вибеса време, по-фаст и трябва да съм. По-фаст да съм. Хора, мисля да го атакувам направо той, докато си вземе айтемите, ще съм го убил. Не, хора, то ще ме бутне за малко, хора. Също да направим... Хора, убини. Много бързах, но нищо. Направихме му някакво комбо жалко. Може да го убиеме даже. Но се получиха нещата, да. Дайте да направим още една вратка, но толкова няма да бързам толкова, защото много тъпо се получава така, като бързам. Ще си взема Snowman. Той без това е удобен. Давам и тук и ги почвам. Просто и така. Хайде да ги си вземам честовете са и да ги почвам. Ето сега. Правим така.
И сега от тук тъй. Ето го, нашия другар. Този кит ми се падна, той е доста готин, поне според мен. Така, добре, после ще си реда инвентар, че не казвам. Така, колко честа има тук. Доста. Охо, ние ще ги правим на... Аз не знам, какво да го пише, ще ги изцепим. Тия хуявите ми имаме, че... Не знам как ще ни убият, честно ви казвам. Хайде, ходи малко, бе. Прими сняг, що не ми преш. То такъв не става нещо, мисля. Охо, хора, то ще го бутнем са. Ей, хора, не можахме. Нищо. Добре. Дайте го атко тази мишка. Един път му стига. Това па се опита да му цели изварицата. И ще ти еба майката. Хора, манете го. Дахте на ето педал. То тия си май тимче, хора. Е така ще ги редуваме, че получим. Хора, просто не знам какво ги правим тия съгледани мишки. Особено по ето бронзък. Охо, то... Айде, довиждане. Той без да се мърса, няма смисъл си хъбва 4 страни. Охо, тук има доста. Е, така ще направим. Най-изи, честно казвам. Аре, падай, бе, грозен. То не пада, бе, хора. Фойка. Тия мишки направо ме дразнат. Става варица да им заврал патката, бе, да ме заврали варицата. Така. Аре, хой на там, бе, тапак. Ей, пишман. Ей, майка ти. Абе, ходи малко, бе, ходи, бе. Прави ми сняг тук, нали си ми човек, но човек си. Дайте го бутна на там. Охо, колко сняг си ми прави. Охо, хора. Безкрайен сняг. Просто ще го сваля. Охо. О, другар. О, наркодилър. Ти ли е, Мишко? Ей, Мишдурко. Ей, пишман, как ми го уби? А, не го уби. Я може да ей, Мишко. Абе, я ми спира ми буташ моят човек, бе, педерас. Да ти еба путката мангалска, да ти еба. Ще ти баб мамата. Охо, хора. Точно също ме такова, не? Хора, добре се справя, гледаме сега, но то може да ни килни. Ти да го кажем. Охо, то ще се описва мацерия. Ще го къвне. Идиот. Ще мацери бата, когато майка му правя свирка. Така. Дайте да го атакуваме. Ей, мангал. Ей, педерашче, ей, майка ти. Да я закопа, бат. До тебе. Аре, бе, куруцар. Аре, бе, цели ме, аре, бе, Мишко. Къде отхвана цели, бе, не мога му цели, бе, хора. Какъв е този пишлемер? Тука не дойде да ми играем Майнкрафт, пати тъбак. What the fuck, какво има целите, бе? Вой тия ще ма бият тука 5 в 1. То ще пробва да ме бутне, ще ме бутне вати, когато ми иде.
Педерас. Абе хора, какво взимам с този педерас, гледайте, че не мога да бъд. Тук се занимам с някакви пишлеменца с такива педачета. Охо, па такъв си тия, Мишко. Ще ти ибам майката. Хей, хора, то ще му. Еба майката още малко, само още малко ще чека. Хора, вече го убиваме, да си знаете. Ето той, докато се оправя, просто да му правим комбо. Айде, заминай си, молят. Рект. Бичес. О, рект, нега, бич. Bitch, get out the way. Daar gaan we die bienennis. Daar gaan we te. Тож, като едно обавяне, той има Ендерперл, ама перлята е само не забавняри. Оба! Уит! Кия бавняри като него това. Трябва да ги е по-доказа. Така. Дайте да ги пребиеме. Да пробваме поне. Уж. Да ги пребиеме. Охо, аз какъв меч съм си имал. Тук съм ползвал някакъв чихадиски. Ямалци. Къде то сламе, бе? Двама човека още имаме. Да. Аз си той явам. Каква е тази каска? Хората са доста по... ОП сигурно от мене, хора. Що мята... Такива съвети ми. Хора, ето му комбото, бате! Рект, идио! Не пукна. О, защо не го правя просто ето тук? Сукават чихадист. Хора, то просто... Нямам ендерперл, иначе е рип. Дет. Хора, бихме ги и това е за клипа, дами и господа. Надявам, че хареса клипа и аре, до скоро виждане!